И дали си чува нещо народно, румънец, какво ще кажеш? Нещо народно, можеш? Мога. Сега си насладете на изпълнението на Теди, Шуши или... Буби. Или Муци, по-известни като Андреа. Младше... Айде, видим, това е задача. I wanna feel, wanna touch you, wanna touch your body. I wanna give you all my tender loving tonight. I wanna feel, I wanna hold, I wanna touch your body and show you sweet love and hold you real tight. Значи, че ми обяснява хакерчета по форумите, си пишат каквото си искат. Всъщност, няма смисъл да пишат, по-скоро да слагат твои снимки по-честичко, там нататък всичко ще дойде на място.